Яш коня. Че те са размножили тия крави, бе? Кокошките още са, ма. Чух някой скелет. Приятелю, къде си? Къде си? А, ти си. It was at this moment that he knew. He fucked up. Къде скочи, бе? Яла тука. Ти мен ще биеш, бе? Е, яла тука, бе. Мри, бе. Ме сме простели в задника. А, не сме простели. Поне бронята ми е оцелява. Аз диаманти йог да намеря, обаче. Оу, ще намеря. Готови сме, шефски. Жуто готи не съм. И там просто не описва. Не съм експловър. О, кол има. О, айрон, хайде. Хайде, чупи се, чай. Не имам някакво резерви. Аз кога си имам? О, още айрон, добре. Имаме запаси за зимата. Winter is coming. Бели мечки ни гонят. О, what's up, my homie? What's up, my homie? Не, не. Нямам бисквитки. Не. Свършиха бисквитките. What's up, buddy? Мри. Айде. Миме зомбите ме нападат, така че... Ей, те са няколко! Бягай. Бягай. Не. Не. Чупката. Чупката. Не. Аз ще умра. Не. Мри, бе. Чакай, намерих доста айрон. Виж, ти трябва, че трябва да признаеш за най-добрия майнер в тази игра. Interior Crocodile Alligator. I took a Chevrolet movie theater. Interior Crocodile Alligator. I drive a Chevrolet movie theater. Намерих приятно местенце, охо. Интересно, имаме кол, имаме и айрон. Това зомби ходеше назад. Майкъл Джексън. Това зомби ходеше назад. Злато. Яла тук. Да я знам. Злато. Голд дигър. Ти си изследовател, аз съм миньор. Ще копая надолу, пък каквото стане. All girls are the same. Това е втория стак кол. Ако говорим от преди малко, това е третия стак кол, който имам. Ни толкова въгища, никой не, човек не е виждал на земята. Колкото аз събирам в момента. О, отново син камък. Аз имам напредък между другото. Диаманти, айде! Гледай! Айде бе! Намерих златна мина, момчета, айде! Не, махай с диамантите само мой. Аз съм дълбоко, аз си намерих диамантите, ти от моят успех няма да се възползваш. Нали, аз в началото бях лейм, не ме подкрепиш, сега намерих диаманти, вече идвам да маймаш, няма да стане. Лад, имаш някаква черна фигура до мен. Не се базикам. Are you dumb, stupid, or dumb? О, редстоун. Че всичко намерих. Намерих злато, намерих редстоун, намерих лапузи, намерих диаманти, ти просто нищо не можеш да ми кажеш. Ой, Ник! Ник, за малко да умра. Жълт скелет се бият взаимно ми. Аз се вижда всеки ден. Зомби с... О, зомби с меч. Не. Браво. Намери ги. Джизус, аз съм много добър. Могън, момче, виж ме. I'm on fire, boy. От ще направим енчантник тейбъл. О, да убиваме риби. Взем ли риби? Штука, ява тука. Тука. Сепите... Искам експириенс малко с пчелите, ама... Знаеш кой ще им фрасне един. Лаката форевър! Заради теб. Ендерман! Не те гледам, гледам зомбито. Ола, ти някакъв вилиджер ли? Това вилиджер зомби ли? Към да го убия. Или той не се бие. Видях. Ма аз съм дед между другото. Айде, скелите му убиха. Аз ще умра, скачам водата, аз съм едно кръв. Ма аз съм дед. Да, време, много да играем Майнкрафт. Между другото, не записвах 2 часа от тях, защото нямаше смисъл. Но въпреки това, вижте какво направихме промените. Значи, освен че има вече има чанове, удалете камбанката и се абонирайте. Само искам да покажа втория етаж. Какво сме направили с Николай? Защото Николай е мастерпис на тази игра. Значи, тук имаме... Това е за отвари. Това е името. The real deal и старай покажем навън. Гледайте какво става. Ни трябва да спим. Лека нощ, деца. Хайде, Ники, да си лягаме. Ми, дед пепе. Виждате, имаме доста рибки, това са ни големи штуки. Също така, освен този басейн, който от риби, който не трябва да го убиваме. Също виждате, имаме Nether портал, значи то обсидиан ни отне доста години да го вземем, така че. Също имаме и реколта, която посаждаме, моркови, картофи. Също тук имаме захарна тръстика, ти сме заселили също. И enchanting table. И това е доста време да го направим, около 2-3 дена. Еми хора, време да отидам в ада. Мисля, че аз съм за там време на си. Мара, как искам да трепа зомби прасета ти направо, знаеш колко ще ми е кеф. Това става зомби квадрат. Аз това зомби не му мина. Ще ми... Моля го бутни това зомби. То умре. Бах ти звуците.
Ой, Ники, ей тази гама помага ли за нещо? Тази лава гама. Не знам. То пари, бе! Чайче! Не, аз съм минус 200 IQ. Ей, ти си откъде изкочи, бе? Аз много искам да търся да темпали човек, села. Аз искам тях да експорвам. Не, аз отказвам се, смисъл. Няма да търсиш повече. Зомбита идвам. Ой, шит. Ява тука. Ява ми сега тука. Я не ма би, бе. Виж, едновременно се бие с неправдите, едновременно и търса. А, виж, намерих май. Ето. После съм бил безполезен, нали така, Николайчо? Безполезен съм, нали? Човек, аз съм легендарен пичага. Мале, ще съм убил. Добре, аз тук продължавам да ходя на някъде, не знам на къде. А, видях скелет, да го убивам ли? Ти няма да ме докосиш, кока ли, мерси? То се самоуби, тръгна към и се самоуби. Браво, братчето ми. За България! Пак спаунаха се два! Маш ще умра. И аз. Аз ще граба селото. О, чест, охо, ябълки хляб. Охо, ява тук. Потато си, айде. О, камбана искам да я взема. Мисли за камбаната. Ей, малък виледжер, той на 30 години вече мъник. Ева. О, чест, охо, два компаса. О, голем. Да справим да го бия с меча голема. Пак се срещаме, Дундио. То не умира, бе! То не умира, бе! Аз бягам. Брат, къде е голема? Аз го убих! Кво ти казах, бе? Изяж се, бе! Той ли трябва повече? Готов. Best friends forever. Ела с мен. Бъй като... Ще го кръста... Първенец. Първенец. Окей. Първенец, добре, защото съм изслуп. Имам втори голем, ще се бия с него. Един голем няма да живее в този Майнкрафт. Oh, shit. Here we go again. Just more savage.